Подобността представител на мъжкия пол е малолетен. В нашето училище има добри учители и това е добре се държа с мен. Смятам, че имам голям късмет с тях. Две петиции имам този срок, които помагат на шестицата никога да не стане пълнено все пак е шестица. Това е голям шок за всеки родител, като разбере, че детето му е различно, има проблем, а и най-страшното в случай, че той не се лекува, не се преодолява. Първоначално се притеснявах, дори срамувах от него, но с течение на времето си дадох сметка, че това е моето дете и толкова хората са ме наранявали, но това се случва постоянно, не им се сърдя, защото те просто не знаят, на Иво поне физически не му личи, че е различен. И много често ми се е случвало, например, ако той в момента говори по-високо или бърза да седне в автобуса, тъй като се чувства нестабилен, да му обвинят в лошо възпитание на това дете. Случвало би се да ми кажат майка рецидивист, когато тръгна да го защитавам. Къде ти се ходи? Кое град? Значи ходим и навсякъде, за да стигат климатичните условия да бъдат благоприятни за плаж. Натрупаният през годините страх и срам кара някой от тях да се скрият, да избягат, да се затворят в къщите си или в специализирани заведения. Други, преодолели себе си, срама и страха, се борят да намерят мястото си в обществото. Човешкият мозък има невероятната способност да се възстановява и компенсира. Така тези хора са лишени от едни умения, но за сметка на това развиват други, което им дава възможност да бъдат пълноценни и да осмислят живота си. Това, което сега се случва с тези хора, е да вегетират изолирани по домовете си или в домове за социални грижи или в психиатричните болници. Много често хората, които имат биографията си история на боледуване от психично разстройство, се натъкват на едни последици, които не са пряко свързани с болестта, а по-скоро с отношението на околните към тях. Много често те биват изоставяни от колеги, от приятели, дори и от близки роднини. Хората, които не ме разбират и не се отнасят добре към всички останали хора с проблеми от моето естество, трябва да са по-благосклонни, защото не се знае в по-късен момент от техния живот дали това няма да ги сполети, защото никой не е застрахован от такова нещо. Всеки мозък има възможности да понесе някакво натоварване. Никой няма неограничение. Да се грижиш за човек като сестра ми не е много лесно, защото се бориш сам с всичко. Значи, всичко е породено от неразбирането и от по-скоро от нежеланието на хората да имат някакъв ангажимент с хора като нея. В идеалния свят го представям, ако хората бъдат толерантни към хора с психични заболявания. Да се търсят във всеки един от тези хора техния потенциал, това, което те могат да правят, а не да се набляга на това, което не могат да правят. Тъй като истината е, че ние всички много работи не можем да правим. За да се впишат и реализират добре в обществото хората като Иво, трябва да работят заедно семейството, самото дете или възрастният съответно, училището или образователните институции, специалистите като нас, психолози и детски психиатри, логопеди, педагози. Трябва тук да помогне и държавата и социалните институции. Най-важно за хората с ментални увреждания е да се почувстват, че са приети и обичани. Нашето отношение към тях винаги и задължително трябва да бъде положение на приемане. Защото един човек с ментално увреждане при всяко едно положение се чувства отхвърлен от обществото. Когато ние го заобичаме, приемаме го такъв какъвто е, той получава послание. Аз не съм чудовището, за което се мисля. Аз не съм толкова лош, за какъвто се мисля. Аз не съм толкова неприятен, противен и гаден, както са ми внушили в детството или както аз се мисля в този момент. Обществото,
което няма никакъв друг смисъл, освен да подпомага болните, да подпомага унизените, да подпомага унеправданите, да подпомага тези, които са в неравностойна позиция. Това е смисъл на обществото. Смисъл на обществото не е да прави атомни бомби. Цялата работа е тая. Да си запазиш човешкото достоинство. Ние за това се борим. Любовта може да се дефинира от най-различни гледни точки и в най-различни варианти. Но всяка форма на любов винаги се свежда до акта на допускането. В любовта човек отваря своите граници и допуска да влезе нещо, което до тогава е оставало извън тях. Любовта означава да кажеш да, без ограничения и условия. Хората с ментални проблеми имат нуждата от това да. Макар и трудно, макар и бавно, в България се предприемат нови стъпки към приобщаването на психично болните хора. Имаме няколко програми за психосоциална рехабилитация. Една от тях се нарича Социален клуб и арт-терапия. Тя е предназначена за хора, които нямат своя среда, нямат група от хора, към която да принадлежат, която да ги подкрепя. Заниманията са най-разнообразни. Много често те посещават различни обществени събития, включително културни събития. Посещават изложби, концерти. Веднъж в седмицата се занимават с изкуство, защото изкуството е много добър начин да изразиш себе си. Другата ни програма е свързана с усвояване на умения, необходими за независим живот, ежедневен живот, за поддържане на живота в ежедневието. Тя се нарича Кухня и поддържане на бита. Тя е предназначена за хора, които в резултат на продължителното боледуване и лекуване в институционална среда, например болници или домове, са загубили умението да се грижат сами за себе си. За какво си мечтаеш? Да си стана най-художничката. Как си го представяш? Да си имам собствена галерия, да си имам академия, да си рисувам с най-различни художници. Била съм доволна от себе си. В смисъл, аз съм човек, който когато постигне нещо, е много щастлив. Усмихвам се. Не викам, не скачам. Защото съм лъчезарен човек. Мечтая да стане чудо някакво. Което никога няма да стане. Разбирам го, но тук нещо просто бих искала да стане някакво чудо. Не мога да върна живота назад. Във всеки един момент мечтите ми са за настоящето и те се изменят за всеки изминал момент и с всяка изминала година. Това е шоколадови остров. Моят кидамешно нещо, което съществува в измисления свят 1000 пъти по-голямо. Това е самият шоколадов остров. Това фурче е плажената ивица. И тук всичко е направено от шоколад и сладки неща. Тук е това като цветенце, селистенцата на цветенце в моето кидамешно нещо. Всъщност това е шоколадовото море в 1 гигаметър в диаметър. За пояснение, гигаметър означава 1 милион километра. Значи и в такова разстояние в диаметър спрямо плажната ивица е разположено шоколадовото море. Всяко ново нещо е добре забравено старо. Като потвърждение на тази сентенция идва фактът, че още в средновековието в много български манастири монасите са лекували психично болни хора. Във всяко село или град всички са познавали и приемали така наречения местен луд, но никога не са го наранявали и изолирали. В същото време в Западна Европа психично болните са били изгарени на клада, защото се е смятало, че в тях се е вселил дяволът. В България вече има нови и добри медикаменти, с които психичните болести се овладяват бързо и успешно. Навлизат нови форми на социална и психологическа рехабилитация. Остава само по-отворено да приемаме тези хора, като продължим българските традиции. Нека се върнем към корените си и да си спомним, че можем да бъдем добри.